Работим по трансформирането на ученическо хранене. Това, което наблюдаваме през последните години и нехайството в предприятието по отношение на храната, която се дава на децата, постоянно ми изпращат родители в Фейсбук снимки на филии, които не са доизпекани дори, намазани с кайма. Това е абсолютно недопустимо. Затова до края на годината ще изкараме с ученическо хранене, но от следващата година трябва да направим трансформация и всяко едно училище да има много по-здравословно меню и съответно ще търсим включително и частната инициатива в тази посока, защото просто там лъха на комунизъм от това предприятие в момента и нещата наистина не са добре. Така че ще търсим предпочтително да предоставим помещения, както в Бургас са направили, за по-дълъг период от време, предоставят помещения в училищата на фирми, които биха могли да хранят много по-добре и здравословно, с, разбира се, всеки директор и настоятелството на училището. Ще работим в тясно партньорство, за да може да се предостави по-добра услуга. Просто в момента ученическо хранене не предлага добра услуга за децата, а реално само се поддържа един персонал на заплати и се отбива номера. Целта е комплексно да се реши въпроса, защото засяга освен обедното хранене, столовото, което е, засяга и закуските. Знаете за закуските, които са от първи до четвърти клас, плод и мляко. И се надяваме, че в тази посока също трябва да бъде осъвременен начинът, по който се предлага тази услуга и ще се случат нещата. За мен е абсурдно една общинска структура да не може да предложи добра услуга, да не говорим, че според мен 76 души, колкото са вътре, ми се струват прекалено много. Защото 76 души да извършват тази услуга, си представете какво, ако вие трябва да направите фирма, която да извършва тази дейност на територията на Стара Загора и при вас работят 76 души, как ще ви се стори като начин на управление?